Добър вечер, колега Караджов. Чуваме се, нали? Здравейте, чуваме се, да. Прекрасно, и няма онзи брум. Така, какво става? Да не би наистина Америка да спре да плаща това, което плаща държавния бюджет, защото за поредна година републиканците и демократите няма да се споразумеят за вдигането на тавана на държавния дълг. Тази тема е толкова... Аз не мога... Да. Толкова не мога е далеч от България, да, че искам да коментирате само от гледна точка на това, дали това е по някакъв начин предвестник на голямата битка Байден-Тръмп. Тази тема, между другото, хич не е далеч от България, защото Съединените щати достигнаха заложения от закона лимит от 31,4 трилиона долари или на български билиона долара. Още през януари и в момента финансовите власти на Съединените щати упражняват финансова еквилибристика, за да се плащат заложените в закона задължения на Съединените щати. Да, точно кога ще свършат тези пари и възможностите за такава еквилибристика не е съвсем ясно. Държавният резерв Джанет Йелин каза, че може би още на 1 юни, т.е. след 13 дни, може би малко по-късно, но един дефолт, т.е. отказване от плащания на най-могъща економика в света, повярвайте ми, ще има много-много сериозни отражения, не само за САЩ, но и за България, за целия свят. По същия начин, по който тук суртването на пазара на ипотеките през 2008-2009 година доведе до... Lehman Brothers и така нататък. Да. Ами как? По най-прости начин, защото, да речем, облигациите по държавния дълг на Съединените щати се смятат за най-сигурната и ликвидна инвестиция в света. Ако тази сигурност изчезне, какво друго е сигурно като финансов инструмент? Хората ще започнат да си искат парите, да си теглят заемите, банки ще рухнат с тази инфлация, която имаме. Може да доведе до абсолютно катастрофални последствия и всъщност ние 260 години няма такъв образец и такъв модел. Сега аз не вярвам лично и много от аналитиците не вярват, че това ще се случи, но... Защото винаги в последния момент демократите и републиканците... Ние не вярвахме и във войната в Украина, че ще се случи. Но... За съжаление. Да. Тръмп връща ли се рециклиран, освежен, със същите рецепти. Порой имаше фалшиви и лъжливи новини. Имаше една много интересна статия преди, може би, около месец в Политико, в който бившият губернатор на Нью-Джерси, Крис Кръсти, и всъщност един от бившите голями поддръжници на Тръмп и после един от големите негови противници, казва, че може би републиканската партия трябва да спре да се опитва да избегне неизбежното, което е връщането на Тръмп, да го приеме, да загуби изборите и тогава да преосмисли какво прави и защо вече 7-8 години цикли около един политик, който много се харесва наистина определена част на електората, който определено има таланта на популист, но който е абсолютно несъстоятелен като политика, който очевидно има изключително сериозни юридически проблеми, включително буквално днес новината е, че прокурорката на окръга Футън в Джорджия помоли съдебната зала, съдебните власти да бъдат на разположение в седмицата между 7 и 14 август, защото може би точно тогава ще му бъдат повдигнати обвинения, които в момента са секретни, но ги има. Защото голямо жюри от 26 души разглеждаше обвиненията срещу Тръмп, че той се опитал да манипулира изборите. Вероятно, вашите зрители помнят този разговор между Тръмп в началото на януари 2021 година и главният секретар на Джорджия, който отговаря за изборите, в който Тръмп казва ми, намери ми ни 11 000 гласа, което е изключително сериозно
престъпление, ако се докаже, така че и това може да идва с него. Но, както винаги казвам, всъщност американската конституция не забранява на някого, който е подсъдим и дори някой, който осъден и в затвора, да се кандидатира и дори да се служи като да бъде американски президент. Така че Америка е интересна държава, която винаги прави нещата по особено интересен начин. Много благодаря. Христофор Караджов.